Какво ще готвиш, Андре? Днес ще направя, казва се Фламкухен, солена немска пица. Правиме тесто като за баница, 1 кг брашно, 500 мл вода. Оставате го половин час тестото да постои. Тук съм си направил заквасена сметана с малко индийско орехче с сол и пипер. Хубаво разтилате, беконче, лук. Зависи какво обичате повече, лука или бекона. Пак бекон ще слагам аз отгоре. Ето така. И сега на 220 градуса във фурната за около 10 на минути. Готово е, изпечено е, така го обичам. Леко опърлено, да има загар и този вкус е много приятен. Аз ще го нарежа, за да може операторите и звукарите да си хапнат. Така подреждаме го на дъската. Оп, ама е горещо, пари. И добавяме малко магданоз за свежест. Видяхте как бързо направихме и немска пица или алзаска по-точно. Няма никакъв проблем и вие да успеете. Абонирайте се за новия ми канал.